CRDI. Когато клиента дойде, първо се разбрахме, ако има нужда да се смене само феродов и притискателен диск, но при демонтажа на следните установих по няколко белези, че демпферният маховик е износен. Мога да покажа кои са те. Първият по каталог трябва да има аксиален луфт 2,9 мм. Това е на новия. Индикаторът е занулен на 5 мм. Е натегнат. Отклонението на аксиалния луфт е двупосочно. В едната посока е 8 десети. В другата също е 8 до 9 десети. Няма и милиметър. След това другия белег, който е по определене по ъгъла спрямо 360 градусовата плоча или по брой на зъбите. Като по памет броя на зъбите е максимално допустимия до 8 броя зъби. Така, последния начин се проверява. Завърта се маховикът в едната посока до натегността на пружините и се отпуска. Бележи се единият зъб. Съответно, водачът сочи този зъб. Завърта се в другата посока до натегнатост на пружините и също се отпуска и се брои от зъба, следващ белязката. Това са 1, 2, 3, между третия и четвъртия зъб на чисто нов маховик. Това е за новият маховик. Мога да ви покажа стария. Така, старият маховик, момент само, взимаме първите белези, по които разбрах, че той е за смяна, е износването отзад на плочата, която е захваната. Може да забележите вътре колко са износени самите нитове. След това лагера не е в добро състояние. Другия белег е зъбите на венеца, които посредством стартера служат за запалване на автомобила. След това обръщаме маховика. Следващата процедура, пак поставяме индикатора и го зануляваме на около приблизително да има натегнатост като милиметри. Поставяме го на 4. След това хващаме плочата и измерваме двупосочно. Почти никакво колебание, около 2 десети. Това ще рече, че не е допустимо. Но подложната шайба, която стои под самата плоча, виждаме тук, по-близко ако може, ето тези белези и следи са от подложната шайба, която е пластмасова, но тя отсъства. Мога да покажа. Ето, сега. Тук има разлика от около 5 мм в двете посоки. Това непосредствено довежда до подмяната на диска на целият маховик. Има следи от пребуксуване, съответно и на притискателния диск. Когато го замерваме по брой на зъби, отчитаме пак натегнатостта на зъбите, отпускаме, бележим зъба, в който отчита щифта. След това в другата посока отпускаме и броим зъбите от следващия. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно на 6-тия зъб. Това ще рече, че по брой зъби има още малко живот в него, но от другата си част е непоносимо износен. Сега мога да покажа и притискателния диск. Момент само.
Също има следи от износване по него. В сравнение с новият, който е тук, може да се види пружините на демпфера, колко по-издадени са на новия и колко по-слегнали са на стария, и има белези от лагера. А относно феродовия диск, мога да покажа дебелината на новия и на стария. Съответно трябва да се сменят и нови болтове и семеринг от към страната на коляновия вал. Това е всичко. Благодаря.